Близо 20 от необходимите 60 хиляди лева, и то само за една седмица, постъпиха в дарителската сметка на 28-годишната Теодора Нетова от Пазарджик. Миналата неделя в Календар ви разказахме историята на момичето, което се нуждае от животоспасяваща операция в чужбина. Теодора страда от онкологично заболяване, което е лечимо, и докторите дават 100% надежда тя да оздравее след операцията. Необходими са обаче още 40 хиляди лева. След като изучихме историята на Теди, стотици зрители на Календар се отзоваха на молбата и за помощ, и за броени дни в банковата й сметка постъпи 1/4 от необходимата сума. Искам да изкажа една голяма благодарност към тях, към всички приятели, семейството ми, към всички бизнес партньори на моя работодател и на всички хора, които не ги познавам и се отзоваха не само морално, но и финансово. Помогнали дори ученици, които вместо да си купят закуски, дарили парите си за животоспасяващата операция на Теди. Утре тя заминава за Истанбул, за да постъпи на лечение в Анадолския център. Първо ми предстоят изследвания, след това самата операция, която ще бъдат отстранени разсейките. След всяка хирургична интервенция, в която има злокачествено образование, те назначават да има химиотерапевтично и лъчетерапевтично лечение. За пълното й лечение обаче са необходими още 40 хиляди лева. Разчита единствено на милосърдието на хората. С много голяма надежда, защото виждам колко много хора стоят зад мен и ме подкрепят. Не само приятели, странични хора, които въобще не съм познавала. Теди казва, че вярва в доброто и смята, че ще успее да събере средствата, за да спаси живота си. След което обещава да се посвети на борбата с рака и да помага на хората, изпаднали в нейното състояние.